Здравейте, хора! Това са новините на Мечо. Днес поканихме специален гост да го интервюираме. Това е господин Озглавница. Господин Озглавница, моля, кажете как станахте най-известният китарист на света? Това е много просто, господине. Ето ми историята. Родих се и станах най-известният китарист на света. Много дълга история, бе. Цели 3 секунди, ма. То направо ма гръмна. Лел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 е. Добре, бе, тутатата. Сега искам да те питам нещо. Винаги ли си бил толкова красив, бе? Как да съм красив, бе? Аз съм само нещата тук, органите са ми от хартийки, бе. На лоре, гледай. Око отворен, другото око отворен, устата отворен, мене и носа. Чакай. Добър, не има значение. Всичко тук е много тъпо. Добре, това бяха мечките новини. Довиждане.